Помните ли, когато това беше най-добрият начин за слушане на музика? Помните ли, когато това беше най-добрият начин за производство и приемане на хранителни добавки? Всяка индустрия се развива и подобрява с новите научни и технологични постижения. Ние в Нюми използвахме собствена технология, за да решим проблем, който съществува от началото на хранителните добавки. Проблемът с усвояването им от организма. Много от днешните добавки не се абсорбират от тялото и затова не дават добър резултат. Използвайки собствена технология за хидростатична нанодоставка, Нееми успя да намали размера на частиците на основните хранителни вещества до по-малки от всякога, позволявайки им да се абсорбират в устата ви, докато активирате за 30 секунди или повече. Глутатионът е основният антиоксидант на вашето тяло. Той е отговорен за повишаване на енергията ви, детоксикацията на клетките и подобряване на имунната ви система. Но той е изключително чувствителен. И ако се приема орално, ще бъде разрушен от процеса на храносмилане, правейки го практически безполезен за тялото. Затова ние с технологията NuMSWISS прилагаме нанотехнология, за да постигнем максимално усвояване от тялото. Сега глутатионът и други хранителни вещества могат да се абсорбират просто и бързо, като се задържат в устата, вместо да се разрушават в стомаха. Използвайки същата нанотехнология, създадохме крайния продукт за грижа за кожата – NuMiSkin. Успяхме да постигнем несравнима абсорбция за ключови съставки като колаген, хиалуронова киселина и други. Водещи експерти дерматолози в света си сътрудничат с нас, за да създадат върховната сме от нанохранителни вещества за кожата, създавайки най-впечатляващите резултати. Вече не е необходимо да чакате месеци, за да усетите резултатите от грижата за кожата и тялото. Нашите продукти дават видими резултати в рамките на няколко дни. Не чакайте, започнете промяната с Нюми още днес.